Как ще караме, накрая се грешка. Аз платих сметката вече. Ама това ще май накрая. Май накрая. Добре, сега... Взимам масата, не стеняйте се. Чика, много ме приятно са ви. Какво сте сега? Бачкаш, ти не можеш да работиш. Сега при музика. Ти не можеш да работиш, бе. Абе, ти си минус, ти не работиш. Мълчи тук. Келнер? Ела тук. Чакай. Блоши бъд. Двойна голяма ръка. Здравейте, здравейте. За мен една риба шаран с повечко лимон. Може и портокал. Какво става, приятел? Каквото има. И на моята сметка ще напишеш една двойна ракия. На твоята? Да. Сигурен ли си? Сигурен. Ти ще ме отиш тогава. Риба шаран на лимон. Имаме. Ти какво каза? Аз за пини. Водка. Да, ева. Една дерби кола. Може Нямаме. вече ми Няма ли? Да. Значи искам кози сирене с бабчи паскат. Имате ли? Муза имате ли? А пилишко сирене ми щеш ли? Може една порция. Искаш? Сметно буза имате ли? Една бузичка. Добре. Значи, Една буза. За мен една голяма буза. Да, буза. Така, ти, бързо! Няма да повтаря, бързо! Кило нафта! Нафта. Нали ще ракийката? Как се пише нафта? Ракия! Шапа ракия. Нафта е ракия! А? Да можеш ти знаем, 50. Как се пише нафта? Нафта! Нафта и ракия 50. Пъстърчил да пиждаш! Банко гъза и средничила. Абе, 50-50 Така, значи сега, иска ти хуй наскара, така. Какво е? Така. Млечна путка, Да. да ви е... Скара, Путка чивирме. Преди 5 години. Преди 5 години. Ай, ще я веба, какво ви дори са това ще я Книгата за оплакване може. Поне само за оплакване, за друго нямаме, чули какво ми са. Оплакване. Къде е шефа, бе? Аз съм шефа. Ти ли си? Fuck off. Искам да се опача на теб. Fuck off. Въобще книгата за оплакване. Цялата ми работа е така. Келнер, Fuck off. книгата за оплакване. Келнера почивка. Прави десерта. Келнера, може ли или не може да го спомня? Кой да? Абе, Каза ти Келнера измена почивка, няма го съпреташ и ще дойде. Кой бъде там оправи манчета? Не да тебе, чора умрял. Съпреташ А ти те си разгаза тук, дай сега ще пием и ще Не пием. знаем един приятел. Сега ще пием и ще пием, ай Ще пием, бе. И ще пием, от трябва да Какво, бе? Fuck off, fuck off. Черна буза. Коца, бе? На здраве! Аз си поръчам двойна ракия. На здраве! На здраве, ти казах! Тя вътре! Какво е това, бе? Лайна! На здраве! Може ли сметка? Може и чакай да си взема факане ти в цели. Директора! Ако... Къс! Четири вестник! Колко ще плащаш? Кажи ми колко сметка. Кажи ти колко ще платиш. Аз ще плата сметка. Абе, аз ще плата, бе, Няма, аз ще плата сметка. Абе, аз ще плата, чуш какво ти казвам, бе. Кур! 7 лева. Петка! 9 лева. Абе, путо, бе. Оркестъра по-тихо, бе! Ракия от смисъл. 17 лева. Аз ще плата сметка. Смисъл от ракия. Няма ти да платиш. 29 лева. Щом ти ме плаща сметката, аз няма да плата един. ДДС 74 Аз ще лева. плата сметката, казах. Ясно ли? Абе, аз ще плата. Аз ще плата Бе, сметката. не, ДДС аз ще плата. 36 лева. Маса Аз ще плата. Няма да 72 лева. Седни спокойно и си джока и аз ще плата. Столове 4 Аз ще стола плата. 29 лева. Аз ще плата сметката. Абе, знам. Дължи ти Марк! 29 лева. Ти стана на тебе. Аз вече платих сметката! Кога плати сметката? Кога, бе? Кога, бе? На оркестъра! Дай да убием оркестъра. Айде оркестъра да убием! Оператора ще убием. Оператора, защото той е най-близо. Оператора! Оператора! Заплатата! Отиде! Спирай.